Знаем как завършва историята. Принцесата на Уелс Даяна загина при автомобилна катастрофа в Париж. Светът загуби принцеса Даяна на 36 годишна възраст. Тялото на принцеса, толкова обичана от мнозина, че папараците носеха част от отговорността за нейната смърт. Но как започна всичко? Коя беше Даяна преди папараците? Преди двореца, преди принца. Тя може да се е превърнала в народна принцеса, но Даяна е родена в аристокрацията. Това е иронията. Наричахме я свежа и невинна, цвета и приказка. Почти сякаш беше извадена от бедността и превърната в богаташка. Не. Даяна произхожда от едно от най-могъщите земевладелски семейства в страната. Семейство Спенсър включваше голямо разнообразие от динамични и харизматични исторически личности, които бяха както продукти на своето време, така и архитекти на своето богатство. Ние не мислим за Даяна като за човек, който е изучавал история, но мисля, че тя е осъзнавала наследството, на което трябва да отговаря, и може би нещо, което да си възвърне. Какво направи Даяна такава, каквато беше? Това е история, която се простира назад до нейното детство и дори по-далеч. Ето как едно семейство създаде принцеса. Родословното дърво на Спенсър е една от британските аристократични линии. Лордове, дами, херцози и херцогини, проблемни синове, скандални дъщери, бунтари и нарушители на правилата. А на 1 юли 1961 година към тях се присъединява момиченце – Даяна Франсис Спенсър. Тя беше четвъртото дете на виконт и виконтеса Алторп. Но нейното раждане беше белязано с тъга и разочарование. Тя е родена в сянката на ужасна трагедия, засегнала майка и Франсис и баща и Джони Спенсър. Разбира се, те искаха мъжки наследник. До тогава имаха две дъщери. Франсис забременя отново, с надежда за момче, наследника, който всички искаха. За нещастие той живя само 10 часа, роди се силно деформиран и Франсис и Джони бяха съсипани. Да родиш бебе, което живее само няколко часа, това те оставя да ридаеш от мъка с месеци. В днешно време човек би ходил на терапия с години, но тя се върна към нормалното и забременя отново след година. Дори и сега аристократичните титли и земи се предават по мъжка линия, което е известно като примогенитура, и за това синът е абсолютно необходим, за да наследи семейните титли и богатство. Натискът беше наистина голям върху майката на Даяна Франсис да роди син и наследник. Но след две по-големи сестри последва, познайте какво, още едно момиче. Мина около една седмица преди дори да си направят труда да намерят име за Даяна. Родителите на Даяна бяха измъчвани от липсата на син. Векове по-рано обаче липсата на мъжки наследник беше помогнала за обогатяването на семейството. Джон Чърчил се издигна от неизвестността, за да стане най-великият военен командир на своето време. В началото на царуването на кралица Ана той става херцог на Марлборо и му е поверено командването на английските армии, но влиянието му не се ограничаваше само до бойното поле. Чърчил ръководеше коалицията, доминираща в парламента. А съпругата му Сара беше най-близкият съветник на новата кралица. Заедно семейство Чърчил бяха най-влиятелната двойка в Англия. Те бяха по-велики от сбора на своите части, наистина тези двамата. Докато Сара беше буквално господарката на спалнята, способна да се сближи с Ана. Междувременно Джон беше изключително способен военен. Джон беше спокоен, убедителен и непринуден, докато Сара беше пламенна, спорна и със силен характер и не можеше да понесе да й се пречи или противоречи, ако бяха с еднакъв темперамент. Не мисля, че тяхната връзка би работила толкова добре, колкото се получи.
В началото на царуването на Ана Европа беше в безпорядък. Френският крал Луи XIV имаше планове да доминира над континента. Срещу него беше голям съюз на англичани, австрийци и холандци. Начело на техните съвместни сили беше поставен новият херцог на Марлборо, Джон Чърчил. Това беше много спорно, тъй като той нямаше опит в ръководенето на голям брой войски в битка. И се смяташе, че е назначен, защото е фаворит на кралица Ана, но скоро разсея всички страхове. Това се дължеше най-вече на умелото му управление на Великия съюз, където той работи с холандските политици и генерали, за да изковат последователна армия от потенциално непосилна сила. Неговото естествено усещане за терена, способността му да вижда отвъд хълма, да вижда какво има от другата страна на хоризонта, да преценява заплахата, да се движи, да я посрещне и след това да се справи с нея в деня на битката, беше наистина удивително. През 1704 година френските армии заплашваха Виена. Ако градът паднеше, Австрия щеше да бъде принудена да напусне Великия съюз, а Европа щеше да бъде на Луи XIV за превземане. Чърчил поведе войските си на юг от ниските земи. Битката се проведе в Германия при село Бленхайм. Там Чърчил и неговите съюзници спечелиха удивителна победа. Победата при Бленхайм през август 1704 година беше първият случай от няколко века, когато английски генерал е победил французите. Ще го изпробвам в битка. Пленници без рани, хора, които се предават. Това е знак за поражение. И Марлборо взе 13 000 неранени френски пленници в Бленхайм. Това беше катастрофално поражение за Луи XIV. Балансът на силите в Европа се измести в полза на Англия. Семейство Чърчил бяха щедро възнаградени за успеха на Джон. Подариха им имение в Оксфордшир, заедно с средствата за построяване на великолепен дворец там. Подаряването на двореца Бленъм е знак както за тяхното политическо и социално значение, така и за укрепване на икономическото им положение по отношение на огромното богатство. Къщата е гигантски образец. Някои от хората, които трябваше да живеят в нея, включително Сара, всъщност се оплакваха, че никога не е била истински дом. Това беше паметник на победата на Джон Чърчил, херцог на Марлборо. Когато Чърчил умира през 1722 година, херцогът не оставя жив син и наследник. Но нацията беше толкова благодарна за стореното от него, че парламентът позволи на най-голямата му дъщеря да наследи херцогството. Хенриета става новата херцогиня, но когато и тя умира без наследник, титлата преминава към сина на по-малката й сестра, която се е омъжила за Спенсър. Сега Чарлз Спенсър беше третият херцог на Марлборо и господар на двореца Бленъм. Неговият клон става старши в семейството и по-късно е известен като Спенсър Чърчил. Британският военновременен министър-председател Уинстън Чърчил е негов пряк потомък. Но докато Чарлз Спенсър наследи титлата на Чърчил, той не се докопа до парите им. Свирепата вдовстваща херцогиня Сара Чърчил не харесваше внука си и го изключи от завещанието си. Когато тя почина, огромното й богатство премина не към Чарлз, а към по-малкия му брат. През 1765 година синът на този по-малък брат става първият граф Спенсър. И този човек, Джон Спенсър, беше прапрапрапрадядо на принцеса Даяна. Брак, който беше направил семейството по-богато от всякога и всяко следващо поколение Спенсър щеше да помни нуждата от син. Натискът върху млади двойки, като родителите на Даяна, беше огромен. Облегчението за Джони и Франсис най-накрая дойде през 1964 година. Но раждането на Чарлз, жадуваният наследник, не можеше да поправи нещастието на брака им. Даяна и новият и малък брат щяха да се радват на детство с привилегии, невъобразими за повечето хора. Но то нямаше винаги да бъде щастливо.
Даяна Спенсър беше близо до кралското семейство от самото начало. Родителите й, Джони и Франсис, наеха къща в кралското имение Сандрингъм. Тук е родена и израснала Даяна. Отвън Парк Хаус трябва да е изглеждал като идиличен дом. Имаше 10 спални, плувен басейн, тенис корт и 6 служители на пълен работен ден. Но зад затворените врати къщата беше сцена на яростни скандали и огорчено мълчание. Бракът на родителите на Даяна се разпадаше. За Франсис бракът не беше лесен от самото начало. Тя откри, че съпругът й не е особено емоционално интелигентен. Имаше огромен натиск да създадат мъжки наследник и когато изглеждаше, че тя не може, той изглежда я обвиняваше за това. Проблемите обаче бяха по-дълбоки от това. Франсис се беше омъжила за него доста млада. Имаше 12 години разлика във възрастта. Тя беше жизнена, много общителна. Той беше доволен от живота си в управлението на имението и всъщност не се променяше много с времето. Знаете ли защо да го прави? Франсис започна афера с богат бизнесмен. Питър Шант Кид беше бухем, общителен, забавен. Всичко, което Джони не беше. През лятото на 1967 година Франсис напусна съпруга си заради него. Мислим за 60-те години като за едно свободно течащо десетилетие на промяна. Всъщност не, имаше много шум около промяната, но това все още беше доста консервативно общество. Така че фактът, че Франсис си е намерила любовник, че се е влюбила в Питър Шант Кид и е искала пробна раздяла, не беше просто шок, а изключително голямо неудобство. В резултат на това майката на Даяна, Франсис, беше заклеймена като бегълка, както я наричаха в аристократичните кръгове. Жена, която е избягала и напуснала семейството си. И това всъщност не е справедливо. Франсис искаше децата да отидат с нея, но Даяна и нейните братя и сестри скоро бяха въвлечени в горчива битка за попечителство. Докато социалният консерватизъм по онова време като цяло би поставил такива битки за попечителство в полза на майката. В този случай тя беше изправена срещу лорд, и то лорд, който имаше влиятелни свидетели да свидетелстват в негова полза. Той не само успя да накара всичките си приятели да му дадат препоръка за характер, но също така успя да накара собствената майка на Франсис да говори против това дъщеря и да получи попечителство над децата. Лейди Фърмър е толкова ужасена от това, което прави дъщеря й, от позора, който навлече върху семейството. Тя говори против собственото си дете и в полза на ужасния. В крайна сметка резултатът от обжалването на попечителството беше, че бащата ще запази попечителството над децата. И отново това е забележително. Очакванията винаги са били децата да останат с майка си. Така че от всички гледни точки това е опустошителна история, лично за Даяна и нейните братя и сестри. Това е като последен дъх на един стар свят, в който аристократичният мъж винаги ще побеждава жената. Бракът на семейство Спенсър през 1954 година е наречен сватбата на годината. Сега за раздялата им се говори във висшето общество. Но това далеч не беше първият скандал в историята на рода Спенсър. 2 години по-рано в Джорджия и Англия имаше друг Спенсър, който предизвика фурор. Тя беше най-модерното момиче от края на 18 век. Тя беше изключително модерна фигура, но също така противоречива и проблемна. Историята би била много по-безцветна без нея. Тя беше необикновена жена и остави своя отпечатък по начин, който не мисля, че английското общество е виждало до тогава, със сигурност не от жена. Искам да кажа, това беше подходящата епоха да се случи. Родена през 1757 година, Джорджиана е дъщеря на първия граф Спенсър. За разлика от Диана, нейното детство беше щастливо.
Родителите й обичаха нея и се обичаха един друг. А идиличният живот на Джорджиана изглеждаше предопределен, когато 2 дни преди 70-тия си рожден ден тя се омъжи за най-желания ерген в Англия. Уилям Кавендиш беше 5-тият херцог на Девъншир. Богат и влиятелен, той притежаваше внушителна градска къща в Мейфеър и още по-величествено имение в Чатсуърт. Но въпреки надеждите на Джорджиана, бракът не се оказа щастлив. Хората по това време казваха, че това няма да проработи. И от самото начало беше изпълнен с усложнения и трудности. В началото тя имаше големи трудности да има собствени деца. Децата наистина се появиха накрая, но въпреки това имаше голям натиск върху нея да роди наследник. И това не помогна на и без това обтегнатия брак. През 1782 година Джорджиана посещава Бат. Там тя се запознава с лейди Елизабет Фостър. Бес, както я наричаха, беше напуснала съпруга си и разчиташе на красотата и чара си. Джорджиана скоро се привърза към нея и я покани да остане, което тя и направи. В продължение на 25 години Джорджиана я обичаше, а и съпругът й също. Дори по малко по-свободните стандарти на аристокрацията по това време, това беше доста скандално. Беше публична тайна. Лондонското общество беше шокирано. Тя просто трябваше да продължи напред, да прехапе езика си и да се усмихва през цялото време, но човек може само да си представи какъв вътрешен смут е изпитвала. Със сигурност беше много напрегната тройка, изпълнена с обвинения, вероятно дори изнудване. Искам да кажа, че от тогава хората не спират да обсъждат това. Това доведе до бестселъри, холивудски филми и нищо чудно. Но Джорджиана беше много повече от нетрадиционния си любовен живот. Тя беше поредния Спенсър, който разби калъпа. Тя се заобиколи с великите мислители на времето. Интересуваше се от наука и геология. Тя дори построи лаборатория в собствения си дом. Тя беше социален влиятел, модна икона, писателка и учен. Но най-голямото й влияние беше в сферата на политиката на вигите. Тя наистина ходеше по улиците, докато получеше мазоли, водейки кампания от името на партията на вигите, която цялото й семейство подкрепяше. Тя беше силно критикувана за това. Не беше това, което жените правеха обичайно, но тя не се разколеба. Въпреки цялата негативна преса, тя продължи да води кампании. Така че тя наистина беше жена с удивителен брой интереси и способности, които обаче не й осигуриха лесен живот. Which, however, did not conspire to give her an easy life. Джорджиана имаше пристрастяваща личност. Хазартният й навик беше печално известен, но тя намираше утеха от проблемите си в алкохола и наркотиците, които си взеха своята дан. През 1790-те години здравето й започва да се влошава. На 30 март 1806 година Джорджиана умира. Тя беше само на 48 години. Въпреки демоните си, тя беше един от онези Спенсъри, с които семейството можеше да се гордее, независимо от проблемите и противоречията. Знаеше ли Даяна историята на своята прародителка? Виждаше ли как върви по стъпките на Джорджиана? Бракът на Даяна щеше да стане също толкова нещастен, но тя споделяше с Джорджиана и тази дързост на Спенсър. Тази готовност да нарушава табутата за каузите, в които вярваше. И двете бяха безсмъртни модни икони на своята епоха, които караха хората да говорят и бяха обект на постоянен скандал и интерес. Те също се опитаха да разчупят модела на това, което се очакваше от жените на тяхното време. Но разбира се, трагично, те също имаха своите демони. Нито една от жените не беше конвенционално красива, но изглеждаха зашеметяващо. Всички около тях искаха да бъдат близо до тях. Имаше нещо в тях и то беше, че те сякаш не осъзнаваха собствената си привлекателност.
След смъртта на Джорджиана, херцогът на Деваншир се жени за нейната приятелка и своя любовница, Бес Фостър. Този брак беше презиран от децата на Джорджиана. Повече от 150 години по-късно, съвременните деца на Спенсър също щяха да останат недоволни от избора на баща им за нова съпруга. През 1973 година бащата на Даяна започна връзка с Рейн. Тя беше дъщеря на Барбара Картланд, писателката на любовни романи, чието книги младата Даяна обичаше. Но нямаше същата привързаност към Рейн. След като майка й и баща й се оженили повторно, младата Даяна била местена между две отдалечени домакинства. Разводът я беше травмирал. Тя имаше всяка играчка, която едно дете може да пожелае, но тя жадуваше за любов. Даяна винаги е била измъчвана от несигурност и липса на самочувствие. Защо не ме обичаха достатъчно? Не бях ли достатъчно достойна за обич, за да останат? Това наистина се превърна в историята на нейното детство и това чувство на отхвърляне несъмнено остана с нея през следващите години. Травмите от детството на Даяна може да са я белязали, но също така са я научили на състрадание. Това беше качество, което щеше да остане с Даяна през целия й живот и един ден да я накара да се влюби в принц. През 1975 година Даяна Спенсър е на 13 години. Родителите й се бяха развели. Тя имаше нов втори баща, нова мъщеха и животът й беше на път да се преобърне отново. На 9 юни дядото на Даяна, седмият граф Спенсър, почина. Баща й стана новият граф и семейството трябваше да се премести. Любимият дом от детството на Даяна в Парк Хаус беше заменен с голямото имение на Спенсър в Алторп. Алторп беше много по-историческо и внушително място от Парк Хаус. Все още беше украсен по много старомоден начин, с портретите на много известни Спенсъри от миналото, които гледаха Даяна от стените. Даяна не можеше да има илюзии относно наследството на семейството си. Човек може само да си представи, че това е била внушителна, не особено уютна среда за израстване. Даяна рядко беше посещавала Алторп като дете и не го харесваше, когато го правеше. Дядо й ревниво пазеше многото съкровища на имението. Дори собствените му деца и внуци бяха нежелани натрапници. И къщата сякаш беше проектирана да плаши малки деца. С тъмните си коридори, витите стълби и безбройните тиктакащи часовници, огромното имение приличаше на древен военен кораб. Дори баща й не го харесваше. Той усещаше призрака на своя мрачен, тормозещ баща. И на всички им беше доста студено и неудобно. Това не беше място, където историята е приятно любопитство. Това беше място, където историята задаваше въпроси на хората, които живееха там. Въпроси, на които Даяна и нейните братя и сестри вероятно чувстваха, че трябва да отговорят. Спенсъри са живели в Алторп почти 500 години. По времето на Тюдорите, по време на управлението на крал Хенри VIII, сър Джон Спенсър е пасял там добитък. Семейството забогатяло благодарение на овцете си. Търговията с вълна е била в основата на богатството на Англия през средновековието и периода на Тюдорите. Овцевъдството ставало невероятно доходоносно и Спенсърови били едно от малкото семейства, които контролирали много земя за пасища на овце, като основните им имоти били идеално подходящи за тази цел. През 1508 година сър Джон плаща 800 за Ред Брик Менор Хаус в Алторп. Скоро той разширява имението в околностите. Повече земя за техните овце означавало повече богатство за Спенсър.
И с тези богатства дошла властта. Семейство овцевъди се издигнали до барони и членове на парламента. До 17 век се смятало, че семейството е най-богатото в Англия. При посещение на Чарлз I през 1636 година къщата в Алтурп се разширява с нова гостна и зала, подходяща за крал. Но богатството и привилегированото положение на Спенсър в сърцето на английския истаблишмент скоро били застрашени. Страната се плъзгала към гражданска война. И младият лорд на Алтурп Хенри Спенсър трябвало да избере страна. До 1642 година страната се разделя, те заемат страни. Това е голяма поляризация между кавалерите и парламентаристите, както ще станат известни по-късно. Хенри Спенсър бил ухажван и от двете фракции. Той бил скептичен към роялистите заради нарастващите абсолютистки тенденции в монархията и склонността й да пренебрегва парламента, но също така и подозрителен към парламентаристите, които според него търсели конфликт. Но епохата на гражданската война не била време за умерени и мирни хора. И за съжаление той трябвало да избира. Когато се стигнало до това, идеята наистина да вдигне оръжие срещу краля била просто прекалено много за него. За него това било въпрос на чест. През август 1642 година крал Чарлз издигнал кралското знаме в Нотингам. Хенри Спенсър отговорил на призива. Щял да плати цената за своята лоялност. Домът му Алтурп бързо бил окупиран от парламентарни войски от Нортхемптън. И много по-лошо предстояло в битките напред. В битката при Едж Хил младият лорд Спенсър се присъединил към кавалерийската атака, която помела парламентарните сили. Като награда за храбростта му, кралят направил Спенсър граф на Съндърланд. Но младият мъж нямало да се радва дълго на новата си титла. Само 3 месеца по-късно, в битката при Нюбъри, той бе ударен от гюле и убит. Той беше на 23. Олторп премина към съкрушената му съпруга Дороти. Докато войната бушуваше, на тази млада вдовица се падна да защити семейния дом. Нито една от враждуващите фракции, роялистите или парламентаристите, не уважаваше особено тези велики домове. Всъщност, първото голямо имение на Спенсър беше Уорм Лейтън, което се намираше на границата между графствата Нортхамптъншир и Оксфордшир. И то е напълно разрушено, по ирония на съдбата, от роялистите, защото не искат парламентаристите да се доберат до него. Беше абсолютно огромно. Накара Олторп да изглежда като селска каштурка, честно казано. Тъй като Хенри Спенсър беше подкрепил роялистите, а след това парламентаристите дойдоха на власт, нещата бяха доста тежки за Олторп известно време. Дороти беше невероятно проницателна жена. Тя беше в идеална позиция да запази Олторп, защото докато Хенри умира за краля и каузата на роялистите, чичо му е парламентарист и подкрепя съпругата на племенника си, помагайки да я защити. Може би наистина виждаме хитростта на ранните Спенсър във факта, че Олторп не пострада толкова много по време на гражданската война. Окупиран за известно време от парламентарни войски, но не претърпя опустошенията, които сполетяха някои други имения. С времето мирът се върна в Англия и в Олторп. Семейство Спенсър започна да възстановява къщата и да си възвърне мястото във висшето общество. Дороти поема водещата роля в това, вдовицата на Хенри, и това струва доста пари. Знаете ли, тя покрива вътрешния двор и има онова страхотно голямо дървено стълбище, което се спуска в салона, което дори 300 години по-късно все още изглежда впечатляващо. Искам да кажа, че всичко това беше част от много умишлена, съзнателна демонстрация наистина на власт и статус. Ставаше въпрос за големи благороднически семейства, които се стремяха да се надминат по много начини, да имат разкошни къщи, където да организират партита, които да се превърнат в политически и културни средища, където хората да искат да идват и да бъдат видени. Докато всяко поколение на Спенсър минаваше през неговите зали, Олторп растеше и се променяше.
През 1733 година е завършен великолепен блок с паладиански конюшни. По-късно старата рушаща се къща от червени тухли беше облицована с сиви каменни плочи. Имаше времена, когато Олторп беше пренебрегван, когато Спенсърови бяха погълнати от изискванията на политиката или от развлеченията на Лондон. Но подобно на самото семейство, къщата оцеля. Докато накрая, през 1975 година, тя премина към бащата на Даяна. Джони стана 8-ият граф Спенсър. Даяна получи и нова титла. Сега тя беше лейди Даяна Спенсър, но това сякаш само подчертаваше очакванията на обществото към нея. За Даяна, както и за нейните предшественички, всичко се свеждаше до брак и след това деца. Нямаше наистина по-големи стремежи и очаквания от това. Но баща и Джони имаше според мен по-широки амбиции за дъщеря си, както и други. Кралицата майка, например, винаги е смятала, че жените от рода Спенсър са потенциално силни и потенциално трудни. Така че всички знаеха, че за Даяна може да е приготвено нещо специално. Даяна беше на 16, когато за първи път срещна принц Чарлз. Наследникът на трона излизаше с по-голямата сестра на Даяна, Сара. Тя беше просто поредната в списъка с приятелки на младия принц. Той беше под огромен натиск да се ожени. От една страна от пресата, която преследваше всяко момиче, към което дори беше погледнал. От друга страна, може би от собственото му семейство. Искам да кажа, че наистина имаше усещане, че трябва да се заеме с това. Светът наблюдава и пише за това. Мисля, че става все по-трудно за този мъж да има естествени отношения с жена, защото те веднага осъзнават с кого говорят и вероятно стават малко притеснени. Нали разбирате, това е изкривяващо, нали? Власт, слава, пари. Разбира се, Сара не трябваше да бъде кралската булка. Тя беше твърде остра за кралска съпруга. Връзката й с Чарлз не продължи дълго. Но младата Даяна все още не можеше да си представи, че принцът ще има някакъв интерес към нея. Тя беше на път да започне нов живот. През 1979 година Даяна навърши 18 години. Подаръкът от родителите й беше тристаен апартамент в западен Лондон. Даяна беше типичната представителка на Слоун Рейнджърс. Живееше с няколко приятелки от училище в Колхърн Корт. Тя се забавляваше, обикаляше със своето мини-метро и поемаше поредица от нископлатени работи като бавачка, чистачка и след това се наслаждаваше на начин на живот, който беше напълно несъизмерим с заплатите, които тези работни места предлагаха. Често мислим за млади хора, които напускат дома си, преместват се в Лондон, бунтуват се малко, може би откриват себе си, но това не беше опитът, който Даяна щеше да има. На пръв поглед това беше един много стабилен, наистина доста старомоден, ограничен живот на висшата класа. Но голямата промяна в живота на Даяна беше точно затъгала. Тъй като принц Чарлз не беше забравил по-младата дама Спенсър, една история, една трагедия, която щеше да засенчи всички Спенсъри преди нея, беше на път да започне. Годината 1980 промени живота на Даяна Спенсър завинаги. Тя все още беше тийнейджър и живееше с приятели в апартамент в западен Лондон. Даяна работеше в детска градина в някои дни, а в други – като детегледачка. Тя дори пое почистването за по-голямата си сестра и нейните приятели. Беше безгрижно съществуване. Но всичко това се промени през лятото на 1980 година, когато принц Чарлз насочи вниманието си към нея. Нещата се променяха за принц Чарлз. Той все повече беше подложен на натиск да се установи, да се откаже от ергенските си навици. И един от катализаторите, който го накара да започне да мисли сериозно за установяване, беше смъртта на чичо му Маунтбатън.
Точно след смъртта на Маунтбатън, която беше ужасна лична трагедия за Чарлз, тази своеобразна сурогатна бащина фигура е убита. И тя го среща малко след това и успява, по онзи свеж тийнейджърски начин да каже: наистина съжалявам за това. Мисля, че той е впечатлен от нейната откровеност и от начина, по който тя не се смущава в негово присъствие и изглежда не се влияе от статуса му. Той беше в много уязвимо състояние по няколко различни начина и може би не само се нуждаеше от подходяща булка, но и от тази конкретна нишка на топло съчувствие, което Даяна през целия си живот изглеждаше особено добре подготвена да даде. И това е големия дар на Даяна. Принц или баща, тя ще ви накара да се почувствате като най-специалният човек в стаята. И това проработи за нея в този момент с Чарлз. През юли 1980 година Даяна беше гостенка през уикенда в селска къща в Съсекс. Имаше мач по поло. Принц Чарлз играеше. На барбекюто след това той седна с Даяна. 31-годишният принц я нарече Даяна. Тя го наричаше сър. Но този ден беше началото. Скоро принц Чарлз заведе Даяна на концерт в кралската Албърт Хол. След това беше един уикенд в хаос на борда на кралската яхта Британия. Последва покана за любимото кралско убежище в Балморал, а с нея и запознанство с семейството. Намеренията му не можеха да бъдат по-ясни. Изглеждаше, че в Даяна той е получил това, от което се нуждаеше. Той намери някой, който явно беше силно влюбен в него, който го уважаваше заедно с позицията му, който разбираше, който беше очарователен, без да е прекалено показен. Тя не е обременена с никакъв багаж, таблоидите няма да намерят нищо за Даяна. Току-що е завършила девически пансион и работи в детска градина няколко пъти седмично. Искам да кажа, че не може да бъде по-чиста от това. Тя е чиста като току-що навалял сняг, прилича на английска роза. Тя е идеална. Двойката се виждаше от 6 месеца, когато Чарлз каза на Даяна, че има нещо да я попита. Късно вечерта на 6 февруари 1981 година в детската стая в замъка Уиндзор Чарлз я помоли да се омъжи за него. Даяна веднага каза да. Тя вярваше в романтичната любов. Тя беше влюбена в принц и вярваше, че нейният принц ще се окаже прекрасен в крайна сметка. Кое момиченце, родено през 60-те, не искаше да се омъжи за Чарлз Филип Артър Джордж? Питам ви. Разбира се, че искаше да се омъжи за принц Чарлз, както вероятно и всичките й връстнички. Това, че тя трябва да бъде принцеса от приказките и да се омъжи за принц от приказките, беше нещо, което смяташе за напълно подходящо и за което мечтаеше от малка. Ето Даяна вече беше готова, сгодена за принца на Уелс, омъжваща се в кралското семейство, омъжваща се за бъдещия крал на Англия. Това беше върхова стъпка за Спенсърови, каквато никога досега не бяха правили. Но тя не беше първият Спенсър, сгоден за принц. Тя дори не беше първата Даяна. 250 години по-рано имаше друга лейди Даяна Спенсър, която трябваше да бъде кралска булка. Това беше амбициозният план на Сара, старата херцогиня на Марлборо, която доминираше в двора на кралица Ан. До 1730-те години съпругът й беше починал, а политическата й власт беше намаляла. Но имаше една област, в която тя управляваше своето семейство. Тя беше особено внимателна към внуците си и наистина, оформяйки семейство Спенсър, тя много искаше да остави своя отпечатък върху следващото поколение. И така, след като беше на самия връх на политическото общество и в близост до кралицата, сега тя насочи вниманието си към собственото си семейство. Чувстваше, че има както задължение, така и право да ги обучава в това, което правят, как трябва да подхождат към живота и да се държат, и за кого трябва да се омъжат. Младата Даяна Спенсър беше любимката на Сара. Тя беше ухажвана от най-богатите и видни мъже в страната. Но Сара искаше повече за внучката си. Тя искаше принца на Уелс и беше готова да плати, за да го получи.
Амбицията на Сара за внуците й, особено за тези, които харесваше, беше значителна. Говори се, че тя всъщност е предложила сума от 100 000 паунда като зестра. Това беше баснословна сума дори за кралство. Но кралица Каролайн беше наясно с Сара Дженингс и бързо сложи край на това. Този брак не се осъществи и наистина този принц на Уелс никога не наследи трона. Никой не можеше да знае по това време, разбира се, че принцът ще умре, без да стане крал. Семейство Спенсър трябваше да почака, но 2 века по-късно мечтата на старата херцогиня на Марлборо най-накрая се осъществи. На 29 юли 1981 година Даяна Спенсър се омъжи за своя принц в катедралата Свети Павел в Лондон. Тя беше подготвена за този момент от травмата и привилегиите на възпитанието си, от собственото си романтично въображение и от историята на семейството си. Най-после династията на овцевъдите се превърна в кралска. Сватбата беше гледана от милиони хора по целия свят. Тези милиони щяха да продължат да следят Даяна и всеки обрат в нейната история, разпадането на брака й, първите й стъпки в нов живот и смъртта й по улиците на Париж. Фалторп, старинният дом на семейство Спенсър, 36 дъба се редят в алея през имението, по едно за всяка година от живота на Даяна. На остров в езеро в сърцето на имението е последното й място за почивка. Като толкова много от рода Спенсър преди нея, Даяна беше човек, чиято личност, харизма и образ помогнаха да се определи нейната епоха. Тя е родена в една от най-големите, най-известните династии в Великобритания и тя надхвърля това, нали знаете, и избира да живее живота си по начин, който говори на хора, които не са привилегировани и нямат специални права. Тя показа на кралското семейство различен начин на съществуване, различен начин на общуване с хората. Тя разтърси монархията за известно време, предизвика я, но също така мисля, че я промени към по-добро. Тя беше жена от рода Спенсър до мозъка на костите си, с характер, силна, бойка. Да, тя имаше своите демони, но мисля, че въплъщава духа на много жени, дошли преди нея. Наистина намираш тези жени Спенсър с нещо необичайно в себе си, с готовност да разширяват границите. И мисля, че някъде по пътя, докато е израствала, Даяна е осъзнавала това и че той е изиграло своята роля в оформянето на нейната история. Великата история на семейство Спенсър плашеше Даяна като дете. Сега тя е част от нея. И от всички тези истории, простиращи се през вековете, нейната е най-известната. Даяна стана принцеса, майка, активист, икона. Но тя винаги е била Спенсър.